Ами, какво правим? Не знам. Не знам какво правим. До сега слушахме музика. До преди малко подскачахме. Диви козе на опашка за гевреци. Това е тъпа. Така че пък спасах телефона. И на дивана съм, ко ти пречи. Що се хилиш? Каква хладъка? Yellow не спи. Идиот. И как сме, Габи? Как сме? Кажи ми как сме. Тя не е добре. Смея се без причина. Значи аз по принцип съм добре. Да, значи по принцип не съм добре, ама сега съм добре, а тя по принцип и в двата случая не е добре. Махни го той дяло тука. Габриела, сега се хилива. Като магаре се моля, че са бе момиче, овладей са. Бе. Задавайте въпроси, ама не е утро да покажи. Не! Бе. Не утро да покажи лхата, покажи пресата на гамито, покажи се средния пръст. Аз мога го покажа. Довижда.